Чупи ги те, сребра, за какво са ти? Але! Въй, какво стара? Майко ми, отрязах му ръката! Уляля! Игра, която съм играл преди толкова много време. И изобщо не знаех, че има част втора. Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод на Surgeon Simulator 2. Играта, в която правим операции на хора, за да ги спасяваме. Май! Преди да започна, обаче имам да ви казвам две неща. Първото е, че преди няколко дни качихме ново видео в Разбирам БГ, където си говорим за българските медии. Ще бъда благодарен, ако се отбиете и харесате видеото. А ако ви е интересно, дори може да го изгледате. Второ, днес на лайфа ще изтеглим победителите за голямото раздаване за 500 000. Така че, който не се е записал, може да го направи. Условията и наградите може да намерите под този Instagram пост. Записали са се към 2200 човека, така че какво чакате? Отивайте и се записвайте. А сега да видим колко човешки живота ще спасим. Имаме туториал. Не. За какво? Аз съм бил хирург цял живот. О, погледнете ми ръчичката. Имаме пас. Защо имам само една ръка? Ей. Имаме куфърче. Айде. Стягам багажа и идим да ме няма. О, дори имам огледало. Айто така се върти. Уууу. Защо приличам на принцеса? О, мога да се преоблека. Ще бъда ето такъв. Имам и ръка. С каква ръкавица да съм? Ето такава изгоряла. Глава. О, майко мила, това е брутално. Ето такъв. Зъл. Имаме и различни герои, само че са ми заключени. И за сега оставаме с този. Това е много яко! И играта, между другото, мога да си играе с VR. Искате ли да цъкаме с VR? Ама то аз наистина горя. Боже мой. Всичко ми е заключено. Имаме сапун, може да си измием. Бах ти! Желирани чини! Тук имаме пудинг. Ньом, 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 ньом. Физиката на играта е брутална. Добре. А, къде са ни пациентите? Може би насам? Ооо! Ама, тя ръката е като саламче. Малко ме притеснява. Ето, тук имаме различни нива, май. Имаме комюнити нива, което е готино, че реално хората могат да си правят нивата. Имаме и сторибот. Нека започнем с историята. С разбито сърце. Добре. Трябва да вляза в някоя капсула. Може би. Реди. О, това е брутално! Айде! Газ към операционната! Само аз съм. И както видяхте, може да си играе с максимум 4 човека. Има мултиплеер. Poor Bob's heart is on its way out. Luckily, our bioreplicator unit, the Brew, has produced a replacement. The Brew is our greatest achievement and works almost perfectly. Трябва да му сменим сърцето. Сигурно е в този кашон. Тега, влизаме в операционната. Тук има шоколадче, моля си го доям? Не. А, ето на там е операционната. А тук какво имаме? Меченце, здравей. Ще го взема, за да му го дам и да го успокоя. Че най-кадърният доктор е на смяна. Какво трябва да направим тук? Аха, има проблем. Аз не знам как да почна нивото, май трябваше да мина туториала. Какво е това тук? Трябва да си намеря картата, ясно. Ето, отвори. Идеално. Оставяме я тук. Къде отиде плюшеното меченце? Взимам го. И айде, в операционната сме. Така. Активираме този бутон. Check the diagnostic scanner to see what's ailing him. Ето го пича. И трябва да му сменим сърцето. Къде имаме ново сърце? Трябва да приготвим болко успокояващи. Някоя друга инжекция. Оле боже, обърнахме всичките хапчета. Да му приготвим тук патерици нещо. Че после ще му е трудно на пича. Помня, че имаше инжекции, които го хилваха. О! Виждам
перфектният предмет, с който ще му извадим сърцето. Тази брадва. Добре. Нека я вземем и излезем. Ето така. Оставям инструмента тук. А сам какво имаме? Оп. Ah, my old office. I rather miss it. Това е офис! Кво става, бе? Hey, look. Don't believe anything she says. You don't know what she's capable of. I've got to come. Stay alert. Аха, някой би помагал там. Те и тази вентилация. Къде е сърцето на този пич? Тук има друга карта. И око. Защо имаш око в офиса си? Както и да е. Да се махам от око, ще взема малко сапун. Трябва да го насапунисам преди да го оперирам. Трябва да е чисто момчето. Така, здравей, батко. Те потърка малко. Така да ти измиеме ребрата. Али главата. Добре, готов си за операция. Сега, поемаме тук. Аха! Това вкарва кръв, това спира кръв. Добре. Дайте да дръпнеме по една инжекция. Штрак. Тази спира. Но къде е сърцето? Може би тук? Неп. А ето го. Трябва ми нейната карта обаче. Нека се качим до офиса. Never too soon to plan ahead. Моя какво е бе, пам. Измислили са го доста по-интересно от предната версия. Определено. Аз не знам как не съм разбрал за тази игра. Тя е на няколко години вече. Добре. Такова искам. Как да го избера? А трябва да дам старото най-вероятно. Добре. Еми да започваме. Айде, приятелю. Надявам се да си готов. Чоп! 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 Аре де! Те сребра, много здрави бе! Мале, извадих му нещо. Майко ми, извадих му нещо! Нещо синьо! Кво направих? Щупих му ребро. Мале, кръвта му тече много бързо. Не става, братче. Това много здраво. Чайте да проме с тъпото на брадвата. Да му разбием. Давай. Аре не! Щупи ги те сребра, за какво са ти? Добре, щупихме ги. Така. Сега. Трябва да... Сапун! Бързо! Насапуни се! Ето така. Стой малко, тази страна ще ми бъде по-удобно. Добре, извадихме нещо. Минус един бял дроп. Чай малко, чакай малко, спри се! Казвам стоп! Мисля, че успях да му спра кървенето. Да. Сега ще му бия малко кръв да има. Че аз съм притеснителен доктор. Оп, штрак. Дайте да му бия малко кръвчица да има на човека. Оп. Ехе! Цяла инжекция кръв по ето пич 5600. Добре. Ей, много си добър, бе. Браво, моето момче. Сега обаче трябва да видя как да ти срежа сърцето. Защо нямам две ръце? Моля ти макна това ребърце. Много здраво, бе. Добре, извадих го. Не му тече кръв. Има ли някакъв по-фин инструмент? Нещо като нощче. Аз ви казвам, това не е болница, това е за усъкатяване на хора. Имаме и блажда боя. Освен да го бояди са малко, а. Ехо! А го фърля с малко ракийка да пине човек, ето. Пини малко ракийка, така за отскок. Добре, няма как да няма едно малко нощче. Ето бе, намерихме. Взимам едно такова. Аре бе, маля, ако бях с VR-а, щях съм с две нощчета. Така. И режем. Много внимателно. Качвам се върху него. Така. И започваме. Срязах нещо. Але! Вай, какво стара! Майко мило, отрязах му ръката, не знаех, че е възможно. Къде е бързо инжекцията?
Бързо! Дишай! Спри! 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 Жив ли си? Майко ми, той изгуби половината кръв, пича! Не беше нарочно! Кълна се! Не знаех, че е възможно! Чай малко ще му го бия в малкия пръст. Ето така. Чай вира колко ти бих да не те напълня пак. Аре де, що не поемаш? А той е много малко кръв пое. А, 4000, добре. А сърцето в крайна сметка извадих ли го? Къде отида бе? А, ето го! Вей, то паднало! Добре! Свършили сме работа! Така. Дай ми ново сърце! Julian, това се отвори! А! Имаме и нови ръце! I'm sure it is, but secret projects on your own time, please. Така. Чайте да му върна ръката, че тая замина. Оп! Заповядай! Аре де! Що не влиза? Трябва да я зашия ли? А! Влезе бе! Добре, че не му сложих лява. Всъщност, мога ли да я смена са? Чакай малко. Искам да му сложа две. Ти пък си голяма претенция! Кървиш ли още? Добре, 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 стара каша си, стара каша си! Стой, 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 не умирай, не умирай! Спри, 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 спри! Въй! Последна инжекция кръв дърпам. Много лесно му се къса ръката, амаха. Айде в стомаха. Да. Готово. Е, нов човек си. Чай сега да ти намери ново сърце. Ще ти биеме рестарт на двигателя. Сърце. Штрак. А, така. Моля, поръчаме още едно. Искам да си първият човек с две сърца. Не става вратчето ми. Съжалявам, нямаш късмет. Добре. Еми, давайте да му го сложим. Аз ви казвам, най-добрият хирург просто, няма какво да се притеснявате. Пълно удобство и спокойствие, чайте само. Преди да му сложа сърцето. Нека почистим вътре. Да се знае, че е ново. Така, малко сапунче. Оп, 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 готово. Всичко е наред, нали? Да, моето момче. Аз предлагам... Чайте малко да се върнем. Тука нямаш ли... А! Ето за изтрезняване! Не! Къде падна? В сърцето ще му интегрираме малко айрян. Не в сърцето, а някъде и тука. Добре. Готово! Хе-хе-хе-хе! Виж, пазва се идеално. Остава само да ти сложа сърцето. Стой. Оп! Аре де! Чайте за върта с дупчиците нагоре. Штрак! Готово, готово, готово! Ай, забрай си едно ребро! Пич! Ребро! These rooms were designed to test your surgical abilities, but I guess we've still a few kinks to iron out. Добре. Julian, I've got a job for you. О, нова работа, аз съм Джулиан. Идеално! Аз ви казвам, най-добрият хирург. Ай... Не съм ползвал ръкавици. И не съм усложил тиган на главата. Но го спасихме! Второ ниво! Оу да! Tip-top. Let's just see about that. Build a better Bob. 5 минути. Don't go off in a huff again. Моля! Какво е това за бога? Трябва да направя по-добър Боб. Как? Трябва да му сменя ръцете. Ясно. Е, с толкова малко загуба на кръв, не знам дали е възможно. Дори не знам къде трябва да му сложа старите части. Моля се промуша от тук, аре де! Какво е това? Патладжан?
Къде да му го дяна този патладжан? Е, тука викам да му го сложа. Така. Ето ти патладжан, приятел. Аре де! Влез! Оп! Готово! Като бреме на костенурка си. Чакай малко само. А, какво е? Стоп на кръвоизрелив. Така. Оле, то си има много малко кръв, бе! Пич! Кво не е наред с тебе? А чай малко да го съживим. Ще умрял предварително. Оп, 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 оп. Може ли в пушето да ти го вкарам? А, така. Оп, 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 във веждата. Ехе! Те са ми го дали, тука умрял. Искат аз да направя човек от него. Ще го направим. Ма е цялата инжекция. Абе, той мозък няма, като гледам. Штрак. Добре. Имаме крака. Но не и ръце. Те краката май не му бяха за смяна. Нищо не пречи да му ги сменим. Я да им. Ще стане ли футболист от този крак? Така. Раз, два, три. Арде! Еми... I'm sorry, I really don't know why these doors are locked. Няма да стане футболист. А, може и да стане ритна. Това е заключено. Лошо. Трябва да видя как мога да вляза там, за да му взема ръце. А, вентилация. Кво? Откъде ме очи? Въй! Трябваше навън да го издърпам. Така. Не мога да вляза обаче. Защо искам те с очи? Това са някакви истерегове. Мога ли да щупя стъклото? Чакай. Ха! Ая! Не. То тука са и трилни. Какво е това бронирано стъкло? Ха! Трябва да карам топка горе. Да натисна бутончето. Така. Аре де! Може и да не е топка също с тя. Дай! Let's go! Така, ей! Най-добрия съм. Отнеми толкова време, но няма значение. О, my friend! Ти ще умреш, you're gonna die! Чайте да приготвим стоперските такива, така. Ей! Раз! Така, минус една ръка. Давай, брат. Кърти ми я просто. Аре де! Минус две ръце. Оле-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 ле
не може да се бие. Добре, в устата, в главата. Още кърви, още кърви, още кърви, още кърви. Губим го! Губим го! Yes! На 500 мл кръв успяхме да го спасим и нямаме повече кръв, това е. А! Само че поради някаква причина ръката му се е върнала. Еми, мисля, че умря. Мисля, че умря. Ехо? Тази е лявата. Защо не работи? А, тук трябва да дойде новата. Чакайте малко. Добре. Ааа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 a
О, той се хилна. Ми добре, значи може и да оцелее. Сега трябва да видя само как да му изкъртя таз ръка. Хирург Калинчев ще те спаси. Как се движи това обаче? Аха. Брат. Това е тази твоята ръка, бе. Аре, падай. Айде, бе. Днес. О, брат. Жив и здрав да си, ще откъртя. Така, живей, живей. В главата. Така. 390. Добре. Леле, само да не се свърже сама пак, че тогава ще стане проблем вече. И тъй. Слагаме таз ръка, даваме новата. Измамихме системата. Остава? Ох, това ми изкара къла, как би биткаше така. Штрак! Айде! С пътладжан в корема! Мисията е изпълнена! Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!